Телевизия Европа, гледате Свободна зона. Продължаваме разговора с политологът Цветанка Андреева. Какви сигнали към Европейския съюз отправя посещението на Путин в Белград и като една от най-близките страни на практика тук в граничната зона с тази визита? Какво трябва да чете България? Какво трябва да чете България и като знаци от гледна точка на предстоящите избори за Европейски парламент? Продължаваме разговора. Имаше ли някакво скрито послание от посещението на Путин в Белград и към България? Да, в частност разбира се, че имаше към България. То беше послание към Европейския съюз, към Балканите и към всички държави на Балканите. То даже не беше изкрито, беше си съвсем официално, открито. С цялата помпозност на имперската власт, да, бяха. Да. Каза, ще има отклонение на турски поток към Сърбия, ако България, нали, премине през нас. Да, това беше едно от оръжията на съвременната външна политика на Русия. Това са гъста, тръбите. Знаеме Северен поток, сега пък Турски поток. Нали, това е едно от съвременните оръжия. Но това, което да се върнем, нали, какви бяха посланията, усещанията, които създаде посещението на Путин, не случайно беше толкова помпозно, толкова масирано, тази всенародна любов, която го обграждаше, която в голяма степен се оказа, че е била и режисирана, но размяната на ордени, размяната, посрещането като на император, като алтернатива, Москва като алтернатива на Брюксел, всъщност това беше, основното послание, беше, че има и друг център на властта, че има стратегия на Евразия, там има някакво континентално сърце, което може да образува друг континентален блок, който да се противопостави на някакъв провален либерален модел в Европа. Това бяха посланията и посланията, че Русия не се отказва не само и просто от Балканите, но че продължава тази битка и на официално ниво. Защото на неофициално тя интервенира в политиката на западните, пък и не само на западните, на демократичните държави и общества, вече много отдавна. Като се почне от намесата в президентските избори на САЩ, които са основния враг на евразийската концепция за света, да се мине през намесата в Брексит, откровеното финансиране на радикалната десница във Франция, доказаха се намеса и в Каталуния, случая Скрипал, навсякъде, където в Европа има някакъв конфликт, се оказа, че последствие Русия е интервенирала, тя го доразпалва, особено там, където се задействат емоциите и страховете на националистите. Русия се оказа, че се възползва от тези конфликти, за да разбива фактически съюза и идейно го атакува. Така че посещението на Путин беше много силен знак в това. Посещението на Путин донесе този знак. Какво послание към Европейския съюз отправиха домакините? Белград и персонално Вучич. Защото Вучич е човек, който имаше и продължава да има най-големия потенциал да европеизира Сърбия и да реши проблемите между Сърбия и Косово, но не без помощта на Европейския съюз, не без помощта на формули, които биха били разработени общо, при споделени отговорности. И когато Европейския съюз не се включва в разработването на такива модели качествено, а само с едно по-скоро пасивно посредничество, ръцете на Вучич, както и ръцете на Хашим Тачи са вързани. Такъв проблем не може да бъде решен единствено и само в плана на двустранни отношения. Това е общо европейски проблем. Така е, Косово отдавна е този същински проблем, на който Белград разчита, знаем всички, на подкрепата на Москва, нали, в ООН, насякъде. Тук Европа не случайно е много плаха.
защото подкрепата, признаването на Косово може да легитимира други проблемни зони в Европа. Нали, може, не случайно Испания винаги се въздържава да подкрепа подобни независимости, но Европа трябва да задейства, да, това е послание, че Европа трябва да задейства, план за спасението на европейска Сърбия. Другото, което не трябва да пропускаме, защо атлантизма в Сърбия няма да е силен още дълго време, но европеизма може да бъде силен. Сръбското общество все още е тежко травмирано от намесата на НАТО в онази война и ще минат още доста години, в които НАТО няма да е схващан чисто емоционално, ако щете, като враг, а като съюзник в бъдеще. Така че Европа трябва да засили ролята си при решаване на тези проблеми, за да спасим Сърбия от най-силната зона на влияние на Русия на Балканите и стъпването отново в Източна Европа, изграждане на някакъв нов тип империя. Това е възможно да се случи, ако правилно и с много висока степен на доверие към управляващите в Белград бъде прочетено посланието от сръбска страна на посещението на Путин. Защото това е зов, една от последните степени на зов за помощ, отправен към Брюксел. Ако не ни помогнете, ако не спасите европейска Сърбия, много интересно го казахте, ако вие не помогнете да спасим европейска Сърбия с общи усилия, идват руснаците. Така е. Европа, пък казваме длъжник. Европа е изправена пред своите си кризи, които трябва много ясно да преформулира много бързо. И тук именно е мястото на демократите, атлантиците. Аз така ще ги наречи във вътрешно-политически за България план и в чисто европейски контекст. Трябва да признаем, че ако Европейския съюз при неговото създаване, всъщност основната роля, основният двигател е установяване на мир на този континент. Основната ценност е мира. След това минаваме през края и краха на студената война, когато в култ беше издигната победата на демокрацията. И тогава се присъедини България към Европейския съюз. Сега вече сме в качествено и ценностно различна нова ситуация. Европа е променена след финансовата криза, след ударите на терористите, след опасността от емигрантската вълна. В европейца тлее много силното усещане за несигурност, което, вижте колко е парадоксално, Европа е изключително силна икономически, като банков съюз, като функциониране е силна, но тази несигурност, която я има в европейца, тя трябва да бъде излекувана. За това казвам, че Европа се нуждае от реформите на атлантиците и на европеистите. Защото наистина ще попаднем под ударите на другата визия за Евразия и европейските държави като част от проекта Евразия. Това при добър аналитичен подход и прочит на проблема в неговата цялост и многостепенност не е трудно да бъде видян. Нивата, през които нахлува концепцията Евразия на Балканите. Както и не е трудно да се види какво би трябвало да бъде противодействието на тези нива. Ето, например, проблем като името на Македония и най-вече проблема Белград-Прищина. Такива проблеми не могат да бъдат решавани в условия на Европа на нациите. Ако приемем, че е валидно състояние Европа на нациите, Белград и Прищина никога по мирен път не биха могли да си решат проблем. И това трябва ясно да се каже. И тук всякакви внушения за консерватизъм всъщност са по-скоро параван за руско нахлуване, отколкото помощ. Русия, първо, идеята на външната така политика, доктрина, беше да пробие чрез национализма. Европа на нациите е руската концепция за разбита Европа.
Но трябва да знаем, че в името на национализма и когато в Европа господства национализма, се водят много кървави войни. Всъщност национализма сам по себе си е много кървав и той не решава. Той може да укрепва и изгражда нацията държава в Европа, но това е в едни други времена, в един друг век. Национализма сам по себе си е кървав. А втория пробив да се влезе през консерватизма е нещо малко по-ново и така доста зловещо, също както и опита да се пробие чрез идеологията на национализма. Този проруски консерватизъм няма нищо общо с класически европейски консерватизъм, който почива на неприемственост на социалната традиция, който се възпротивява срещу радикалните реформи, нали, той е контрареакция на революционното. Докато сега от изток се задава нов проект, той е много радикален. Той разкъсва всякакви връзки и няма нищо общо с консерватизма. Това, че използват в Русия национализма влиянието на християнските ценности, сега е изнесено много силно ролята на православието, ролята на църквата, която изпадат в някакви такива тези, които са, видите ли, демокрацията рушала християнските ценности, нищо подобно. В Европа християнските ценности изграждат духа на капитализма и това е концепцията на съвременните европейски общества. В Европа консерватизма, пък и в Щатите, всъщност печели битката срещу студената война. Християн-демократите изкарват държавите си на печелившия път на развитие. И този европейски, нали, до някъде американски неоконсерватизъм няма нищо общо с изкривения консерватизъм на Кремъл, който сега прокарва. Консерватизма на Орбан, това са антиевропейски, антидемократични проекти. А защо има залитане в България и някак си се създава усещане, че тази заплаха не се разпознава качествено? Всички партии, които са проруски в България, се възползват и са част от тази стратегия. Те ще играят и на консервативна вълна, ще разиграят и национализма като карта. Големия въпрос е къде са атлантиците и демократите. Те трябва да противостоят много ясно със своя разказ каква опасност иде от изток за една нова империя, в която не е ясно, в която всъщност трябва да е ясно, че в тази нова империя на Евразия се превижда някаква сакрална роля на Русия като център на света, която ще властва първо над източна Европа, това ще осигури влияние в Европа, за да стигне до същинския си враг Америка и по този начин да властва на света. В тази картина на Русия на Путин, нека да кажем, че това все пак е визията на режима на Путин, който се оказва вече доста така дълги години функционираш, мястото на отделните държави е в ролята им на подчинени. Няма да бъдем равноправни партньори. И тук демократите трябва да разкажат как в Евразийския съюз няма да могат шофьорите и да отидат да протестират пред Кремъл, защото те в Брюксел могат да отидат да протестират. Нали, давам този така по-жив това пример. Това е разпознаваем пример от всички. Но нали не си представяте как ще се дигнат нашите шофьори и там на червения площад ще протестират срещу Путин. Не, такива неща няма да се случат. Свободата ще бъде отнета, инициативата ще бъде отнета. Съвсем друг съюз се превижда. Там нямаш силния економически просперитет на тази империя. Само че има две неща, които са много смущаващи в България. Едното е пряко обвързано с тема, по която говорихме преди новините, темата за говорителите и говорителските теми на ГЕРБ. Значи тема за говорителите на ГЕРБ, да има повече говорители и говорителските теми, темите, по които говорят. ГЕРБ е най-голямата партия, която в момента е излъчила премиера и ключовите министри. ГЕРБ е членка на Европейската народна партия и тъкмо на ГЕРБ най-много приляга да бъде водещия глас в демократичния разказ за НАТО и за Европейския съюз, а не да си мълчат.
Не може да оставиш на маргинални по обществено доверие извън парламентарни партии да бъдат говорителите на НАТО и на Европейския съюз, а ти да си мълчиш. Първо, позволете ми да не се съгласа, че всички извън парламентарни партии са маргинални. Ето, там това, много това ясно значи заявени, много ясно, това, че е извън. Много ясно заявени атлантици и демократи, които само за това, защото са разпилени, разпиляват потенциала на едни от 7 до 10%. Там има много силни тези. Съгласете се, че когато те бяха коалиционния партньор на ГЕРБ, ГЕРБ седеше по-добре. Представете си дебата за Грипен или F-16, ако в парламентарна зала имаше демократи. Той щеше да е качествено друг дебат. А сега ГЕРБ е заложник на партньори като Волен Сидеров. На партньори като Каракачанов, Валери Симеонов. Това е чукане на отворена врата. Обаче, откъде идва това фрапантно противоречие между силни иначе тези и слабо представителство? Защото когато казвам маргинални, не идеята е маргинална, а позиционирането е маргинално. Извинявам се, ама една партия, която е извън парламента, е по-скоро в маргиналното обществено пространство като доверие към общия и символ, отколкото да е ярка. Не можем да кажем, че БЗНС е управляваща партия, защото идеите и говоренето и са силни, след като е извън парламента. Или да не говорим за СДС, горките, които не знаят на кой свят са. Със сигурност не можем, фактически няма да е верно, ако кажем, че е управляваща партия, но можем да припомним къде в какво допринесе за тази битка и колко по-твърди бяха позициите, когато бяха атлантици. Защо проблема е технически, не идеен. Вижте, истинските идеи за дясното, за демокрацията, за атлантизма седат може би наистина в едно бъдещо дясно обединение, което може да сдържа и държи ГЕРБ в истинското демократично пространство. Значи, ако ГЕРБ бъде оставен или се остави да бъде държан от партии отвън, в каквото и да е пространство, по-добре да го няма. Казвам сдържан, защото... Няма нужда от партии, които трябва да бъдат сдържани отвън, а в същото време да са най-масови и да управляват. По-добре да си изградат собствен език, собствено самочувствие и собствено говорене. И да си преценяват коалиционните партньори, защото примера, нека още един пример да дам. Едно е да имаш министър Ненчев, който отстоява F-16, съвсем друго е да имаш министър Каракачанов, който го предадаха собствените му коалиционни партньори и който не смее да се сбие и да каже точно за какво се бори, а се хлъзга по повърхността на някакви процедури и технически показатели. Съгласен съм, разликата е огромна. Така че когато си убеден в това, което вършиш, когато го правиш като политически избор за нацията си, тогава си силен политик, а не когато си плод на пазарлък на деня. Ама добре, ние говорим просто за нещо, което то е фабричен дефект на всички партии. При ГЕРБ е най-видим, защото са управляващи. Така е. Но липсата на говорители и на системна, обща, осъзната кауза, това е проблем във всички партии, включително и в БЗНС, СДС, ДСБ или която иде. Иначе нямаше да изпаднат от тази група. Нека да използваме терена на европейските избори, точно може би за сблъсък, за показване на новите алтернативи, новите идеи. Те, в този смисъл, те ще бъдат доста полезни, като сцена на различни идеологически представи за бъдещето за България. Стига да има кой да го развие и кой да го представи на публиката. Ще трябва. Електорална публика, която е апатична в България, необразована, сирджийска и податлива на най-висши форми на изобретателност на руската пропаганда. Аз не мога да обвина нито една публика за това, че е жертва на пропаганда, защото тази пропаганда е много силна, много добре обмислена. Тази пропаганда може да подготви всяко едно общество, в
включително и за война. Знаете как действат тези силни механизми. Но ми се струва, че ако излеземе от тази диагноза на българското общество, а признаеме, че българина вече все по-често гледа дори нещата в международен план, все повече се интересува какво прави Макрон, какво прави Путин, как ще сменят Меркел, гледа и Балканите. Българина става в този смисъл с много по-голям мащаб. Не се е вторачил в древните проблеми, само на собственото си ежедневие. Така, че... Големия мащаб на българина е процес, защото това означава изграждане на мащабност. А когато има процес, този процес в крайна сметка трябва да резултира в проект. Тъй като съвременната политика е политика на партийното представителство, на излъчването на представители в предстоящия случай в Европейски парламент. Да, ще кажа едно клише, но всъщност истинските лидери са тези, които задават визията и водят, стимулират промяната, а не тези, които следват общите нагласи. Удобно е да следват общите нагласи, но в дългосрочен план те правят заложник на тези страхове. Ами, ще видим, да се надяваме, че правилно ще бъде прочетен императива да се изгради нова европейска политическа култура и най-вече сред демократичните десни партии в България, за да може да бъде отстранена опасността от лява националистическа, хаотична евразийска вълна, която ще се представя като алтернатива и се опитва да се представя като такава. Благодаря на Цветанка Андреева за гостуването и с това времето ни приключва. Отиваме към новините в ефира на телевизия Европа, а след това се насочваме към тероризма.